Заболяванията на мъжката полова система традиционно и дълго време са били пренебрегвани, подценявани както от самите мъже, така и от обществото и здравните системи. За разлика от множеството скринингови програми за заболявания при жените, често темата за мъжкото здраве е табу. Последните години, благодарение на многобройни инициативи за профилактика в месецът на мъжкото здраве, тази тенденция се променя. Какво най-много тормози мъжете урологично от вашата област? Какво най-много ги засяга? Най-често всеки уролог се среща с заболяванията на простатната железа. На първо място това е доброкачествената простатна хиперплазия. Това е състояние, а не заболяване на простатата. Това е оголемена простата, която притиска пикочния канал и оттам се появяват симптоми при уриниране. Другото заболяване на простатната железа, както вече споменахме, това е карцинома на простатната железа. Това са основните заболявания при мъжа, които са причина за посещението при лекар-уролог. Кога увеличената простатна железа е проблем? При увеличаване на простатната железа се притиска пикочния канал. Анатомията е такава, че простатната железа е разположена под пикочния мехур, пред правото черво и обхваща циркулярно самия пикочен канал или уретра. Вследствие на това притискане, пикочния канал в простатната част се удължава, стеснява, изкривява, вследствие на което възникват така наречените симптоми на долните пикочни пътища. Те се определят в две основни групи. Това са симптоми, свързани с изпразването на пикочния мехур, и това са симптомите на съхранение. И втората група симптоми, това са симптомите на изпразване на пикочния мехур. Първата група симптоми на съхранение се характеризират с по-трудно уриниране, напъни в началото на уриниране, участие на коремната преса. Друга причина, това е друг симптом, много характерен, това е наличието на чувство за непълно изпразване на пикочния мехур. Понякога слабата струя на урината е до такава степен, че по време на акция на самото уриниране, урината започва да изтича и на капки, имаме прекъсване на струята на урината. Това са най-съществените моменти на симптомите на съхранение. Другата група, втория основен симптом, това е императивните позиви за уриниране или така наречената неотложност. Получи ли мъжа позив за уриниране, той веднага трябва да тича до тоалетната, за да осъществи този акт. Тук винаги трябва да се изключи и наличието на възпалителен процес, който може да бъде причина за тази симптоматика. Друг симптом в тази сфера е и разпръскването на урината. Някой казва, уринирам като лейка. Това именно е свързано с тази група симптоми. Разбира се, има много симптоми и когато говорим за симптоми на долните пикочни пътища, веднага трябва да отбележим, че това не са симптоми на едно заболяване, а това е група от симптоми, които се наблюдават при много заболявания при мъжа. Доброкачествената простатна хиперплазия, доброкачественото увеличение на простатната железа, карцинома на простатата, стеснение на пикочния канал или структури на уретрата, възпалителни заболявания, свръхактивен пикочен мехур и много други, които склерозата на мехурната шийка също е съществено заболяване, които протичат с тези сходни симптоми.
Не си ли казват обаче мъжете, ми то с възрастта, това са нормални изменения, т.е. притеснителни са, но няма да търсим лекар? Те са много притеснителни. Ето към симптомите на съхранение, един от най-притеснителните симптоми, това е и никторията или нощното уриниране. Нощното уриниране води до изморяване на човека, на мъжа, неспокоен сън, на следващия ден намалява неговата работоспособност. Така че всички тези симптоми, те са един съществен момент за намаляване работоспособността на пациента и трябва винаги да се търси коя е причината за тях. Поне половината от мъжете над 50 години имат оплаквания от оголемена простата. Над 70 години процентът вече достига 90. Винаги, когато мъжът има някакви микционни смущения, когато има клинична симптоматика, задължително трябва да се направят няколко неща. Първото, това е опипване на жлезата с пръст, за да се види нейната характеристика, големина, еластичност, консистенция на жлезата, нейната повърхност, дали е гладка, говори за доброкачествено увеличение на простатата, дали е неравна, говори за карцином на простатната жлеза. Следващото изследване винаги е задължително ехографското изследване на простатата. Ултразвуковото изследване на простатната жлеза винаги трябва да се прави при пълен пикочен мехур. Тогава получаваме най-добра представа за форма, големината на простатната жлеза, нейната хомогенна ли е или не, наличие на някакви калцификати в нея. Това са фактори, които са задължителни при изследването, плюс лабораторен анализ на уринът. Там пък вече трябва да търсим евентуално наличието на възпалителен процес. С това се започва. Вече при останалите, при съответните заболявания е необходимо да се направят и допълнителни изследвания, като уродинамика, уродинамични изследвания. Другото, което е също така желателно и задължително, особено при мъжете над 50 годишна възраст, да се изследва простатоспецифичния антиген. Това е едно изследване, което е задължително да се прави при мъжете над 50 годишна възраст. Много често пациентите споменават да си изследвам или изследвал съм си туморния маркер на простатата. Ние веднага трябва да отбележим, че това не е туморно-специфичен маркер, а органо-специфичен маркер. Когато стойностите са повишени, това може да се дължи наистина на първо място при карцином на простатната жлеза, но стойностите на този маркер могат да бъдат повишени първите няколко дни до седмица след опипване на жлезата. Те могат да се увеличат 2-3 дни след еякулация, след продължително каране на велосипед и включително и при възпалителни заболявания. Затова трябва да се има предвид, че мъжът трябва да изследва този маркер в пълно здраве и при спазване на тези компоненти, които споменах. Има два подхода за лечението на доброкачествената простатна хиперплазия – медикаментозно и оперативно. На днешно време се прилага на първо място провеждане на медикаментозна терапия, която основно може да бъде два вида, чрез прилагане на алфа-1 блокери или 5-алфа-редуктазни инхибитори, инхибитори на 5-алфа-редуктаза. Медикаментозното лечение може да бъде и комбинирано между тези две групи препарати. Веднага
в този момент трябва да отбележим, че простатната жлеза не може да се лекува. Тя само лекува симптомите, оплакванията на пациентите, като по този начин медикаментите въздействат върху шийката на пикочия мехур. Те отслабват контракцията на гладките мускулни влакна и по този начин човек, мъжа, уринира много, много по-лесно. За лазера, да кажем, побеждава ли скалпа? За лазера, да. Кой метод ще се приложи, това определя уролога след, разбира се, едно обстойно обясняване и на пациента и неговото желание. Всеки метод си има предимства и недостатъци и на настоящия етап трансуретралната резекция на простатната жлеза с монополярен или биполярен ток си е златният стандарт за оперативно лечение на простатната жлеза. С напредване на технологиите, лазерната енуклеация на простатата с лазерна сонда се влиза между капсулата на жлезата, тя се и увеличената простата. Тогава по този начин лазерния лъч освобождава цялата доброкачествена част, аденома, както казваме, на простатната жлеза и след това със специален инструмент се изважда през пикочния канал. Има предимства, някои предимства лазерната енуклеация на простатната жлеза, защото при тази операция кървенето е по-малко, престоя на катетъра в пикочния мехур след оперативно е по-кратък, болничният престой също е по-кратък, по-бързо се възстановяват пациентите. Недостатъка е високата цена. Редовната профилактика е от изключително важност за откриването на злокачествени образования. Ракът на простатата е най-честото раково заболяване при мъжете. Той се развива бавно, най-често без никакви специфични оплаквания. Симптомите, ако въобще ги има, много наподобяват тези на доброкачествената хиперплазия. И тук изследванията са туширане на простатата, изследване на специфичния маркер и ехография. Ако има съмнение за тумор, се извършва биопсия. Биопсията на простатната жлеза е единственият метод за хистологична верификация, т.е. за доказване на карцинома на простатната жлеза. Всички други методи, те са помощни средства, но биопсията вече казва да. Изследването под микроскоп на препарата има карциномни клетки. Златният стандарт в урологията при извършване на биопсия на простатната жлеза, това е трансректалната или трансперинеална ултразвукова биопсия на простатната жлеза с използването на насоченост на иглата в 10-12 точки на простатната жлеза. Оттам се взима 10-12 точковата простатна биопсия, се счита, че е златният стандарт, нали, извършвана под ултразвуков контрол. През последните години с навлизане на напредване на технологиите се въведе така наречената фюжън биопсия. Нашата клиника също разполага от началото на годината с възможности за извършване на тази биопсия. Какво представлява фюжън биопсията? Това е сливане в реално време на данните чрез софтуерна система от предварително извършения ядрено-магнитен резонанс и в реално време извършваната трансректална ехография на простатната жлеза. Това сливане на образите помага за откриване на много малки начални карциноми на простатната жлеза. Методът е показан, разбира се, и при класически данни за карцином на простатната жлеза след други негативни биопсии, извършвани под ехографски, само под ехографски контрол. И тук вече трябва да отбележим и нещо друго, че
намирането на карциномни клетки е в много по-висок процент в сравнение с ултразвуковата насочена биопсия на простатната жлеза. Фюжън биопсията се извършва под анестезия, най-често спинална анестезия. През перинеума се насочва иглата в съмнителните участъци, както казах, на базата на софтуерната система, обработените образи, и оттам се извършват необходимия брой биопсии на простатната жлеза в най-съмнителните участъци от простатата. Доказва се, че има злокачествено образование. Тогава вече какво правите при установен карцином на простатната жлеза? От какво зависи лечението? Какво може да е то? Има ли някакви съвременни вече методи, които да дават възможност дори да се избягва операция и всички тези травмиращи пациента процедури? Аз винаги казвам, че няма друго онкологично заболяване, за което да съществува толкова много методи за лечение. И винаги, в зависимост от стадия на заболяването, в зависимост от желанието на пациента, в зависимост от резултата от магнитно-резонансната томография, тук трябва да отбележим, че тя има по-висока диагностична стойност в сравнение с компютърната томография, специално при заболявания на простатата и карцином на простатната жлеза. В зависимост от стадия, както подчертах, на заболяването, лечението може да бъде оперативно лечение. Оперативното лечение включва отстраняване на цялата простатна жлеза, заедно с семенните мехурчета, и извършване на тазолимфна дисекция за стадиране на заболяването. Вторият начин на лечение, това е лъчетерапията. Лъчетерапията е с много добри резултати при пациенти, които са в стадии на заболяването без наличие на метастази. При наличие на метастази там нещата стоят по по-различен начин. Лъчетерапията може да се проведе по два начина. Това е външната лъчетерапия с външно облъчване, или брахитерапия, това е вътрешно облъчване. Тя е показана при наличие на карцином на простатата с големина на простатата под 50 кубически сантиметра, и тогава под анестезия в простатната жлеза се въвеждат радиоактивни източници, които осъществяват във времето вътрешно облъчване на туморните клетки. Тази брахитерапия може да бъде нискодозова и високодозова терапия. Обикновено се извършва в два сеанса. В медицината няма нищо точно на 100%, през около 14 дни. От оперативните методи, радикалната простатектомия, тя може да бъде извършена по отворен начин. С резекция на кожата достига се до простатната жлеза и съответно се отстранява тя с семенните мехурчета. Независимо по кой метод ще се оперира, трябва да имаме предвид възможността за съхраняване на съдово-нервните снопове, които минават от двете страни на простатната жлеза, които пък от своя страна имат значение за еректилната функция при мъжа, защото независимо какъв е метода, почти всички водят до по-голяма степен или по-малка степен смущение в еректилната функция. Следващия начин за извършване на радикална простатектомия, това е лапароскопската операция. Лапароскопската операция без разрез, с определени портове се стига до простатната жлеза и се извършва същия по обем операция. Сега вече се развиват така наречените таргетни терапии, така наречените имунотерапии, хормоналните терапии навлизат. Имат ли място те при рака на простата? Определено имат място, и отново ще подчертая, че всичко това се определя от стадия на заболяването. А друг метод на лечение, това е андрогенната блокада. Целта на
лечението е чрез препарати на химическа основа да се намали нивото на тестостерона, което от своя страна оказва влияние върху развитието на карцинома на простатната жлеза. Таргетната терапия, да, също намира приложение, но нейното приложение е най-вече в сферата на карцином, хормонорезистентни карциноми на простатната жлеза на андрогенната блокада. Тогава вече се налага такава терапия. Такава терапия се извършва много често при туморите на бъбрека също така. В урологията те са номер едно при наличие на метастази в белия дроб, при иноперабилни болни, но при наличие на метастази таргетната терапия определено има своето значение. Сред основните рискови фактори за развитието на рак на простатата са възраст над 55 години и семейна обремененост, фактори на околната среда. Наблюденията показват още, че тютюнопушенето е причина за развитие на почти всички злокачествени заболявания в урологията. И докато възрастните мъже страдат от простатата, при тези между 20 и 40 години се увеличават случаите на карцином на тестисите. Най-често мъжете опипват някакво увеличение, неравност, бучка в областта на тестиса. Тук също играе и генетичния фактор. Много рядко се отбелязва това, но това е един съществен момент. Ако някой от фамилията е боледувал от тумори на тестиса, е задължително също така ранното провеждане на профилактични прегледи, за да се търси своевременно евентуално наличието на тумор на тестис. Характерно за туморите на тестиса е, че болка по-рядко се наблюдава. Извършване, обръщането към уролог за помощ налага задължително извършване на физикален преглед, опипване на тестиса, който може да бъде с увеличени размери, да се палпира някакво възловидно образование. Зависи пак от стадия на заболяването. Тестиса може да е много голям, с твърдо хрущялна консистенция. Втория момент, това е задължителното извършване на ултразвуково изследване на тестиса. Тогава се вижда самата структура на тестиса. При извършването на ехография ние трябва да имаме предвид, че тя не трябва да бъде локализирана само в областта на тестиса, трябва да се отиде и нагоре, да се огледат и лимфните възли, също така съществува ли застой или не в горните пикочни пътища, съответно в бъбрека. Защо го казвам това? Има две групи тестиси. Едните са семиномни, другите са несеминомни тестиси. Първите по-лесно се лекуват, докато несеминомните тестиси, там вече лечението трябва да бъде изключително сериозно, а за поставянето на диагнозата съществен момент играят и серумните туморни маркери. Докато за другите, примерно за карцинома на бъбрека, карцинома на пикочия мехур, нямаме такива някакви специфични туморни маркери. При туморите на тестиса имаме туморни маркери. Това са алфа-фетопротеините, лактат-дехидрогеназата, бета-ЧХГ, това е човешкия хормон, нали, които трябва задължително да се изследват. И тук, както и при карцинома на простатната жлеза, не винаги при тумор тези маркери са увеличени.
Най-сигурният начин за лечение на туморите е да се отстрани тестисът. 70% от оперираните от рак на тестисите мъже са излекувани успешно. След операцията, вече в зависимост от стадия на операцията, вида на тумора се определя и по-нататъчното лечение. Необходима ли е химиотерапия, лъчетерапия, отстраняване на лимфните възли при точно при тези тумори, не семиномните, може да се наложи и отстраняване на лимфаденектомия, оперативното им отстраняване. Ние трябва да имаме в предвид, че при проследяването тези туморни маркери за тестиса могат да бъдат и увеличени, а могат да бъдат и вече нормализирани. Нормализираните обаче туморни маркери не изключват необходимостта от продължително и търсене на рецидив на заболяването, в смисъл търсене на метастази. Най-често метастази се появяват в лимфните възли. Второто място за разсейките при това заболяване, това е белия дроб. Там също трябва да имаме една много голяма представа за това, че рентгенографията ни дава с 10% по-малки данни в сравнение с извършената компютърна томография на белия дроб. Тя може да открие и много по-малки суплеврални лезии. Така че и това нещо трябва да се има в предвид. Никой не е застрахован от никакъв рак, но в повечето случаи той е лечим открит на време. Важно е да се преодоляват страховете и грешните представи, които карат мъжете да се консултират с уролог или рядко или много късно обобщават специалистите. Най-тревожният симптом в областта на урологията, това е хематурията. Наличието на кръв в урината. Хематурията може да бъде микроскопска, установима само при изследване на урината. Може да бъде макроскопска, видимо червена урина. Може да и трябва да се обърне внимание и на наличието на съсиреци в урината. Безформените съсиреци са типични за туморите на пикачния мехур. Докато на уротелните карциноми, на бъбречната чашка, легенче, уретер, там са характерни червеобразните съсиреци. Това може да ни информира много и за местонахождението на евентуален тумор. Така че хематурия, наличието на хематурия е абсолютна индикация за преглед при уролог. Най-често при туморите на пикочия мехур се наблюдава тази хематурия, но тя може и при доброкачествена простатна хиперплазия и при карцином на простатата, туморите на бъбрека. Хематурията налага допълнителни изследвания, ехографски, компютърна томография с контрастно вещество, за да може да се отсвети и цялата кухинна система на бъбрека, уретера, съответно и на пикочния мехур. Профилактиката. Имаме два вида профилактика. Профилактика. Да се установи състоянието на мъжа на дадения момент, т.е. профилактика без симптоми. Там трябва да бъде извършена ехография отгоре до долу, на бъбрици, пикочен мехур, простата, тестиси и съответния физикален преглед. Второто изследване, това е задължителен анализ на урината. Профилактично. При мъжете говорихме вече изследване в времето на простатоспецифичен антиген. Полагам се два пъти на две години и след 50 годишна възраст, ако не се лъжа по каса, иначе... И там има много детайли и тънкости. Ние работиме по
тези насоки на Европейската асоциация по урология. При мъже на 40 годишна възраст, когато се установи простатоспецифичен антиген със стойност над единица, тогава е необходимо да се извършват и по-често такива изследвания на година-две. Също важи и за мъжете над 60 годишна възраст. Рака на простатната железа бележи един пик в годините над 60. Затова при мъже с простатоспецифичен антиген стойности 2, те пак са нормални стойности в рамките на референтните граници, но въпреки това трябва ежегодно да се извършват такива прегледи на изследвания на простатоспецифичния антиген. Когато стойностите са по-ниски, този интервал може да бъде и малко увеличен във времето и на 2 години, но по-хубаво да се изследва човек и нищо да не се установи, отколкото късно да се открие дадено заболяване. Типичното за нашите урологични заболявания, че една основна част от тях протичат продължително време безсимптомно, без болния да има някакви оплаквания. Така че профилактичният преглед е задължителен.